И добре дошли хора в днешното видео. В днешното видео отново отидах на езерото, защото като гледам на предишното видео събрах първите си 2 абоната. Точно това езеро. Интересно ли ви обаче какво точно съм намерил по-наскоро в това езеро? Готови ли сте да видите? Чакайте сам да го намеря. Малко е мръсичка водата, но ето тук. Чакайте. Наистина тук е почти възможно да паднеш, но аз знам, че мога да стъпя долу, понеже не е кой знае колко дълбоко. Добре, готови ли сте сега? Само да намеря къде го бяхме оставили. Това е интересно. Да е някъде точно тук във водата. Жалко хода. Това нещо може да струва много пари наистина. Буквално това бяха някакви самни букви на някаква пръчка. Жалко, че няма много хора. Обещавам, ще има много видео и в него да се надявам, че ще съм намерил тази пръчка. А между от хора, ако не видяхте какво става, защо трябва да говоря, просто някаква жаба вида пред краката. Но както и да е. Иначе езерото е хубаво, даже има едно куче, дето идва, мисля, че всеки ден. Да. Тъй, че ако харесвате тези видеа на това езеро, се абонирайте за канала и задължително може да видите гейминг канала ми. Това е всичко от мен. Чао!